Така, правим защитката. Супер. Защитката. Това е лошо. Мой да се изберу. Еми, който ти давай. Давай. Това е потисваш цето. Сега го вътре. Сигурно. Да, да не бъдеш много. Беше така, това ще мокро зайче. Ела ще потушим. Няма да се топиш. Или правим тем, тук се седмой да се играят. Бързо, бързо. Да, това е купа яка. Да, дали? Тя е интересно да се стои просто. Не може всяко зайче. Аз ли не, имам може свинче, като се Пепо. Пепа що? И вот Пепа Пик. Целият магазин има трици, защото буквално направихме точно с зайчета и кучетата. Всичко. И да намерали, защото и тя се сгубила някъде при кучетата. Хората, значи сега съм чистила, сега съм внела и буквално просто супер много се изморих. Или какво пак правиш? Буквално казах, че току-що изметох човек. Взех тази механична клавиатура от Темо само за 30 лева. Така че нека видим дали работи. Много сладко. Нищо без сладко. Ами това да биш колко сладка, Лили. Много сладичка. Да ти казвам, че сега ще трябва да си играят на кученцето. Права си. Сега ще направим една хубава разходка из мола. Окей? Из мола. Сега ще направим шопинг кученце. Добре, така сега излизам от магазина и ще разсъдем нашата госпожица. Така ще пръстим. Да бъдем, че тя си няма име. Ти пръсна. О, не! Оста тук. Тя май пръсна. Добре, ще кръстим пръст. Госпожица пръст, идете с нас. Може да отидем и да ходим. Някакви женски дрехи може да намерим. Женски дрехи. И то в магазина имаше. Айде ние ще направим един. Ето детски дрежки. Да разведем. О, виж колко приятно това розовото. Май има намаление. Абе, Лили, сега трябва да разведем нея, не те. И дай има намаление. Лили, моля те, стига човек. Стига да се ходи на молказвам ти. Добре, има нея, ние трябва да разведем. Некой ще слуша играчка. Тя пише на играчка. Милото. Да, може да отидем да вземем лакомства и да купим някакви други специални играчки. В Иликанти е много малко, да си го разбираш, буквално е слад. А казвам, че хора, ако я взема, мама ще ми звъни вкъщи, все пак салита. Мен и вам. Това да се нас минете. Нали? Си направим женско царство. Да. Женско царство. Госпожи съпър. Човек, имам чувство, че е скучно с нас. О, май да. Скъпо се разпознавам мечтата. Бански. Стига, Алекс. Да, нали не работи с бански. С играчки. Играчки, да. Играчки, нищо. И кучета